Гайдната? Да. И ако Мазерата ли? Ето без кешка. Е, значи следващия път дизова в точка и двамата ще го оставим. Де съм? Те ли? Моя грешката. Аз съм сбъркал пистата. Ей, нямам наклон. Това е забита! Стека! Ей, Никит, трябва да е забит! Това е. Аз като е избутал, а ти падна. Ми аз ще отвитам да поскача. Е, аз съм пластичен. Дени, ако скочиш, мисля, че ще сгреш. Никича ли? Да. Оп! Woohoo!
Какво става? Леко назад трябва да изправяш раменцата. Не ще очите. Добре, добре. Дигайте ли лева? Почва да става пещат. Ти какво става? Как е горе? Ти с кой крак напред караш? С десния? Ето, ма виж, аз карам там от сука. Не, питам, защото да, и тя е с десния. Ами, ако карате заедно, ще ви напомняш да тръгва винаги надясно, в смисъл да не върти страните, защото това е което те обърка. И почваш да се чудиш на кой кант и къде беше. Винаги надясно и винаги диагоналите да задържаш тежеста на предния крак. Това ти е най-важното, което трябва да се случи. Взе да се хващаш вече. Да. Е, сега е тук заедно. Няма чак горе да ходим. Е, от тук някъде. Аз ще си закопчая и моя. Аз ще тръгна наляво. Какво тога? Ако има нещо на ние, ако искаш да си дам ключа за клоп. О, не. Какво му чакай на това? До Олимп хотела. Да. Ева фон, поздравя ли как? Вече го виждам, кого? Как колко имам?